изчезваща порода. Аз съм мъж. Но съм мъж от онези, които не се срещат тъй често под пътя на път. Не обичам насила и не гледам сърдито. Търся зрънце добро и в най-злия човек. Често плача на филми и когато ме видят, не отвръщам глава, за да скрия сълзите. Не страдам от скрупули. Аз съм чувствителен. Може би за това се разбирам с жените. Пиша своите стихове, правя своята музика. Не за другите. Просто се чувствам добре да споделям, когато споходим музика. Да оставя следа, да усмихна дете. Аз съм мъж. Не съм като тях стероидните, ала знам, ако утре избухне война, в коя страна да застана на пушкаш. Не останахме много мъже на чест. Мога много добре да си служа сърцете и с тях да държа чук, пирон и тисла. Да ударя с мрука, да погаря с цвет, да подам милостиня, да прекарна жена. Да, такъв мъж съм аз и обичам живота. Крача хората по пътя си вдигнат глава. Някой ден от света, когато се тръгне, ще живее в очите на своите деца.